Приятели, момента най-сетне настъпи. Трейлъра на GTA 6 излезе и той излезе през нощта буквално. Трябваше да излезе на 5 декември в 5 часа, обаче някой е ликнал трейлъра, буквално трейлър отново е изтекал и просто Rockstar Games решиха да го пуснат по-рано и аз съм спал през това време и се събуждам сутринта и просто гледам GTA 6 трейлъра така навсякъде и съм oh shit, here we go again. Хей, подсещам ви, че коледните оферти на OZONBG са тук и е време да се възползвате от някои от офертите им, понеже наистина са яки и ако се чудите какво да подарите на роднините ви за рождения ден или какво да си вземете за Коледа, разгледайте офертите в OZONBG чрез моят линк долу в описанието. Благодаря за помощта. Нека да гледаме трейлъра сега и не знам кой нормален човек буквално все още не е гледал трейлъра, но в момента нещо, което ще направим е, че искам да реагирам на този трейлър, искам да ви покажа някои неща, които видях и просто да видим всеки един кадър по-отделно и да видим какво може би сме изпуснали в някои от тези кадри. Също ако вие видите нещо, пишете долу коментар. А сега отварящия кадър на GTA 6. Това е толкова Vice City. Само вижте този розов залез, хора. Изглежда просто уникално. Вижте това цялото нещо как се движи. Затвор. Лусия. Знаеш ли защо си тук? Лош късмет. Окей, Лусия в затвора заради лош късмет. А това тук е водата, която отново изглежда просто уникално. Вижте колко е населен плажа и когато отидем след плажа, виждаме просто за първ път градът Vice City, Майами, Флорида. Изглежда просто феноменално. Когато играх Vice City като дете си представях, че за следващата GTA винаги че ще бъде така или че бъдещето в GTA ще бъде така. Там отгоре имаме самолет Додо, който разнася някаква реклама, напомня ми на цепелините в Vice City и на тази реклама пише 919 и там отстрани пише защо 69, когато можеш 919. Не знам, това е някакъв скрит хумор или какво е, но да, просто го пише. Отново, Vice City просто сияе. Тези сгради просто сияят. Блатата на Флорида, хора. Това е място с толкова наситен животински живот и както виждате, караме такава лодка с вентилатор отзад, как се нарича точно. Тук ще има много мистерии според мен. И говорейки за животински живот, климата в Флорида е субтропичен, което значи, че както виждате фламингота, има крокодил, има алигатора и там даже са два, даже май са три. Освен тези фламингота има патици, има някакъв друг вид птици и като цяло, хора, това е само много малко от целия животински свят, който ще бъде в Vice City. Интересно ми дали ще има някакви странични мисии, в които ще хващаме някакви редки животни за кожи и такива неща като в Red Dead Redemption. Кадър на плажа и както виждате супер много хора, които не са повтарящи се и са различни. Изглежда просто уникално, изглежда някой си е докарал джета и там с ремарке и джип и някакъв нацепен пичага си разхожда кучето с гаджето си. Малко чихуахуа. Доковете на Vice City около този кораб със сигурност, пичове, ще трябва да има някаква мисия. Смисъл няма как да няма мисия. Ще има мисия на тия докове. И бързи лодки. Окей, това може би Лусия. Някой между другото снима от онази спортна кола. Тази жена как се показва нагоре. Това е опасно, не го прави, но щом смяташ, че можеш. Окей. Отново тук виждаме лоурайдер кола и онази кола с високите големи огромни джанти, които са супер смешни. И тази култура мисля, че се наричаше Donk Car Culture. Но аз предпочитам класическите лоурайдери. Ще има яко тунинг в GTA 6, това е сигурно. Това може би с някакви гангстери тук, кой знае. Да, разбира се, какво е GTA без стрипси с клубовете? Make it rain, baby. Някакви гангстери, може би. Vice City през нощта отново изглежда просто феноменално. Смисъл, изглежда като истински свят. Смисъл, не знам какво друго да кажа. Има тенис кортове, предполагам, че ще може да си играят някакви мини игрички. Там на тези тенис кортове, една от многото мини игрички в играта. Може би ще можем да играем Джейсън срещу Лусия, двамата просто ще бъде яко някаква, защото все пак са гаджета. Вау, тук има някакви супер яки спортни коли, като започнем с 911 Carrera кабриолет Porsche и след това има някакво Ферари и след това има още някакво Ферари и до него имаме бездомник. Да, просто контраста и супер много още паркирани коли и също мисля, че има малки истерек тук или по-скоро нещо, което малко хора са забелязали. Ей там с розовото пише, мисля, че пише Ocean View Hotel. Абе да ви кажа точно това пише Ocean View Hotel. Това е хотел от Vice City, където Томи Версети си сейф играта в началото и просто е уникално, че го има отново. Това тук е някаква дискотека на стриптиз клуб, нощен живот може би. Така, и отново тук можем да видим колко е живо цялото нещо, хора. Вижте, има някакви линии там с товарни корабчета, които се минават, работят, дали ще можем да ги крадем. Също нещо, което забелязвам тук, освен готината вода, е, че при огромния мост, по който карат супер много коли, има отдясно мост, който е недостроен и със сигурност на този мост ще има скокчета, за да отидем на него и скокчета, за
за да след това слезем от него. Просто ще бъде някакво супер готино местенце да пробваме някакви коли, да скачаме, да се засилваме, самолет във въздуха. Страхотно. А това тук е Ана Люсей, може би това е най-връщания кадър. Сигурен съм, че този кадър просто хората са го връщали страшно много пъти. Но да, някакво луксозно парти на покрив на хотел, мезонет може би, има джакузи отгоре на покрива. Яко, супер як кадър, Вайс, тук нямаме Vinewood, имаме Vice City. Ай, папи, save some sugar baby for the rest of us. Окей, някакво sugar, папи. Просто ще фейспалмне, ще продължа напред и както виждате някакъв човек вади крокодил от басейн, защото хора в Флорида субтропичен климат, пълно е с алигатори. Аз даже съм гледал клипове във Facebook как някакви хора имат алигатор така в задния двор, като се събудят. Има бамбук отзад също. Аз съм панда. И вау, защо го правиш по дяволите? Не, искам да си измия очите с белина. Нещо между другото, което тук можем да видим. Имаме и социална мрежа в играта. Това някой го е качил в нещо като Instagram или TikTok в играта. Да, ще има социална мрежа. Защото играта се развива в наши дни, ето още нещо, играта се развива в наши дни. Улична, underground, култура с коли, хора се събират, дрифтат, правят понички и се състезават, бягат по полицията. Надявам се да има гонки, да има яко улични състезания и да ви гони полицията, малко като Need for Speed, не знам. Просто си фантазирам някакви неща, които искам в играта. Отново социалната мрежа и просто някакъв алигатор как си влиза кежуали в супермаркет, да, защото в Флорида може би всеки ден влизат алигатори в супермаркет. Не, това наистина е така. Това тук е камера, полицейска камера, не знам, може би от някоя мисия. Отново социалната мрежа в играта. Фейспалм. Три убили мъд клуб. Три убили кален клуб. Какъв е този кален клуб? Какво правят тези хора? Това не изглежда хигиенично, бе хора. Обаче пък много яко изглеждат тези големи бъгите отзад. Това е някаква луда баба с два чука в ръка в социалната мрежа. Look who's back. Oh, baby. Oh, чакай. Тряс! Окей, значи, шерифска полицейска кола и там има реклама отново Rockstar хумор. Вижте как светна между другото на шерифската кола фарчето. Отзад пише лекува емоции. Реклама на някакви хапчета, може би, защото нали знаете в Америка колко много хора са пристрастени към антидепресанти и там пише лекува емоции. Мисля как мога да лекуваш емоции. Малко Rockstar хумор, някаква гонитба и това тук е Джейсън, другият ни главен герой. Малко ми прилича на Нико Белик, вози се в колата с, разбира се, гаджето си Люсия. Току-що са обрали нещо. Новините, има новини и някакъв човек, който просто няма да коментираме. Не знам, що пише на испански там. Тук отделно някакви гангстери на мотори и АТВ-та. Може би гангстери, може би някакви пичове. Ето ги същите, да, гангстери са, по новините ги дават. То пичага, не знам какво иска. High Rollers Lifestyle. Отново това е някаква социална мрежа. Някакви хора флексват в интернет. Ана и Джейсън. И това Сабре. Току-що обраха нещо с това Сабре. Да. Тръст. Да, те са мъж и жена, те са гаджета, изглеждат супер яко между другото. И това хора, това дами и господа. GTA 6 идва 2025. 2025 между другото изобщо даже не е чак толкова далече. В смисъл буквално е сега ще дойде. Аз бях един от хората, които си мислиха, че GTA 6 ще дойде 2027 в началото. Обаче да, може би тогава ще дойде за компютър, но 2025 звучи, че ще бъде доста скоро. Аз казах няколко думи за играта, сега е ваш ред. Коментарите са долу. Peace out и до следващия път.